Здравейте, това е Пресечена точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. Преди дни приключи Мюнхенската конференция по сигурност. Това е традиционен форум, който ежегодно разглежда проблемите на сигурността в световен мащаб. През тази година форумът се проведе за 55-ти път, а интересът към него беше огромен. Това от една страна означава, че проблеми с световната сигурност определено има, но от друга може да се тълкува, че има и воля за тяхното разрешаване без прекомерна ескалация. Днес започваме с разговор за сигурността в световен мащаб, а във втората част на предаването ще говорим за Брексит. Гост на Пресечена точка тази вечер е Боян Стефанов, председател на Младежкия консервативен клуб. Останете с нас. Казвам добър вечер на Боян Стефанов. Добър вечер. Добре, господин Стефанов, нека да започнем с това да кажем няколко думи за същността на конференцията, която се проведе буквално преди броени дни в Мюнхен. Имаше ли някакви изненади за вас и въобще какво ви направи впечатление? Кой знае какви изненади? Може би не. Аз лично си задавам въпроси и се опитвам да търся отговори, включително и в казаното на тази конференция, че Европа някакси след Втората световна война, в епохата на Студената война, като че ли губи суверенитет. Разбира се, неформално. Тя е съставена от суверенни страни в западната си част, повечето от тях съюзници на Съединените щати, в източната си част на практика с доста увреден суверенитет, но формално независими. Въпросът е, че като цяло Европа от центъра на световната дипломация и международна система преди войната се оказва разделен континент, в който двете свръхсили оказват изключително влияние, разбира се, по различен начин. В съвремието по-голямата част от европейските страни са обединени и тази обединена Европа като че ли някак си се изправи и се опитва да заеме отново своето място на някакъв център или един от най-важните центрове на международната система. С други думи, вие в самата конференция видяхте ли някакъв знак подаден от Европа, като израз на претенция самия континент да бъде геополитически играч наравно с основните такива? Аз в такава светлина тълкувам винаги, когато има някакви искри, които прехвърчат между американски и европейски представители. Когато има щатски критики към европейските лидери, към Германия, когато по някакъв начин има европейски отговор. Разбира се, не влизам в някакви конспирации, разбира се, за това седят включително актуални тематики. Но смятам, че има и една такава цялостна линия на опит на еманципация на Европа. Тоест, вие това го виждате по-скоро като опит на еманципация на Европа, а не толкова като стечение от някакви налични в момента обстоятелства, свързани най-вече с външната политика на Доналд Тръмп. Смятам и двете за верни. Смятам и двете за верни като тези текущите актуални въпроси, като по-скоро тактики, а това нещо като стратегически процес. Добре, еманципирането на Европа, ако приемем, че такъв процес наистина се случва през последните години, например, то по какъв начин трябва да се разглежда в контекста на евроатлантическото сътрудничество? По неизбежност, като може би предстояща линия на по-голяма равнопоставеност, защото е ясно, че до момента, включително и в момента, щатите са безспорният лидер в НАТО. Да. Те имат най-мощните въоръжени сили, те дават 2/3 от общия бюджет. И ако щатската дипломация е засякла такъв процес, ако аз съм прав, то е съвсем логично американското лидерство все повече и повече да настоява европейските страни да участват по-интензивно в този бюджет за отбрана, да дават повече. Защото ако искат да бъдат на равна нога, е нормално в крайна сметка и контрибуцията им да бъде такава. Тя все още не е. Сега като стана дума вече и за бюджетите за отбрана, тук е място да отбележа, че страните членки на Европейския съюз имат общи разходи за отбрана за настоящата година в размер на 2 милиарда 680 нещо милиарда май бе. Да, всъщност 200 милиарда 680 милиона, което ги поставя на практика на второ място по такъв тип разходи след Съединените щати, следвани от Китай. В този смисъл, вие как го интерпретирате този факт от гледна точка на това, което казахте, че има стремеж за равнопоставеност в рамките на евроатлантическото сътрудничество, тъй като очевидно, че по вашите думи
Европа също има стремеж в тая посока, но също така това е лелеяна мечта на Доналд Тръмп сякаш. Да, но тук може би може да се намери как да кажа, пресечна точка между щатски интерес и европейския. Разбира се, Европейския съюз е много по-децентрализиран и много по-сложен организъм. Все пак да не забравяме, Европа, поне като население, това според мен е най-важният критерий, когато сравняваме страни или федерации. Европа е по-голяма от Съединените щати. Европа, макар да не е на върха на технологичната си висота, може би все още изостава технологично от САЩ, но Европа е един от глобалните технологични гиганти. Европа, слава Богу, е в мир, макар да има конфликти по нейната периферия. И в крайна сметка мирът, големината на населението, начина на живот, образованието, тези неща задължително с течение на времето дават едно набъбване, едно оголемяване на способностите. Разбира се, че това статукво, което е било от десетилетията на студената война и това лидерство на Съединените щати не може да продължава вечно. Разбира се, от американска гледна точка е нормално, ако Европа се замогва. Ако Европа има пари, това е наратива на президента Тръмп. Той казва, вие сте ефективни търговци, вие печелите включително и от нас. Вие водите много мощна социална политика. Вашите граждани са много по-добре защитени социално от нашите в Америка, а ние даваме много повече от нашите публични средства. Тъй, че според мен увеличаване на европейските разходи за отбрана, минимизиране на тези, в кавички да ги наречем, загуби от щатска страна, могат да задоволят и двата интереса. Щатите да наливат по-малко, а Европа да вземе по-достойно и равнопоставено място. Сега, ако господин Стефанов обаче се опитаме да се върнем малко назад или по-скоро малко повече назад във времето, за да така стане ясно как се стигна до тази ситуация, при която разходите за отбрана в рамките на НАТО, над 70% от тях са всъщност разходи на Съединените щати. Кой искаше това? Съединените щати го искаха и то за това се получи, или по други причини се случи така? Ами, според мен дълбоката причина е просто рухването на Варшавския договор и на голямото военно предизвикателство от изток, което просто дава свобода в един момент на европейските лидери да провеждат по-мащабна социална политика. Нещо, което като политическа мисъл е зададено още в годините след Втората световна война, защото всъщност ужасите на разрушена Европа са накарали европейските политици да предлагат на европейските граждани една изключително социална държава, за да може държавата да изглежда като гарант, че държавата ще може да пребори всяко социално предизвикателство, за да може тези ужаси, които са се случили, да не се повтарят. От друга страна, Съединените щати, оставайки на практика глобален хегемон след рухването на Съветския съюз, те се самозадължават да продължават да поддържат военната машина, това ниво на въоръжени сили и на разходи, което да гарантира в крайна сметка тяхното влияние, мир, сигурност, интереси. И според мен е логично стечение на тези обстоятелства това нещо. А ако стигнем в един момент, така да речем, в обозримото бъдеще, тази равнопоставеност, за която говорим между Европейския съюз или въобще Европа и Съединените щати, господин Стефанов, това отваря ли някакви пространства в системата на международните отношения и сигурност на Русия? По-скоро, според мен, Русия се страхува от Обединена Европа, защото тя е много по-голяма от нея като човешки ресурс, стопански в пъти по-голяма от нея, много по-напреднала технологично и една обединена Европа, независимо дали е равнопоставена на САЩ или не, за съжаление го казвам аз като българин и като европеец, Русия възприема като заплаха за себе си. Не от някаква априори омраза към европейските страни и народи, а просто смятайки, че за нея е по-изгодно да се договаря отделно двустранно с най-различни европейски правителства на десетки страни. Така че при всички положения засилването и укрупняването на Европа е предизвикателство за Русия. Питах ви по този начин, защото имаше едно послание, изразено от външния министър на Русия Сергей Лавров по време на конференцията в Мюнхен, и то беше насочено в посока, че ако Европа бъде изграден като един общ дом на всички европейци, то Русия би искала да е част от него. В Русия от векове е имало такава тенденция, поставено още от Петър I, опит Русия да бъде част от европейския концерт, както се е наричал в 19 век. Русия е била приемана за част от това нещо. Русия допреди болшевишката революция винаги била член на европейските конгреси.
За добро или лошо се оказало, че въпреки няколко вековна управленска линия на опити за европеизиране, в 20 век всъщност Русия отива настрани и избира някакъв друг път. Нали, без да ми се привиждат конспирации, не съм убеден доколко руският външен министър е искрен в думите си. По-скоро, може би, Русия в моментите, в които чувства слабост, е склонна да бъде много по-диалогична и кооперативна с Европа. В момент, в който почувства сила, винаги твърди, че тя все пак си е отделен глобален геополитически полюс. Сега, вие като човек, който се интересува от политически ценности, господин Стефанов, как виждате ценностната съвместимост или несъвместимост между Европа и Русия, тъй като от една страна европейските ценности сами по себе си е ясно какво означават. Ясно е, че те са тясно обвързани с християнството. От друга страна пък Русия също говори за християнство и по-конкретно за православие. Да, това е така, разбира се, и аз съм последният човек, който ще бъде критичен към Русия, защото артикулира християнски ценности. Въпросът е, че в крайна сметка, колкото повече ценностите на едно общество са реално имплементирани в живота на отделните домакинства, на самите общности, толкова по-добре. Няма съвършено общество, няма съвършена държава, разбира се, но аз смея да твърдя, че тези ценности, които са били традиционни за Европа, всъщност са много по-точно следвани в Обединена Европа. Аз, разбира се, като български европейски консерватор съм критичен към някакви неомарксистски нововъведения, които в някои евространи се опитват да си пробиват път. Но говоря за европейската традиция. Докато в една Русия тя до преди няколко десетилетия изповядваше коренно различна идеология, коренно различна, до голяма степен отхвърляща и европейската такава, и това, което представлява Русия днес. За съжаление, наистина с известна тъга, ще си позволя да припомня на зрителите, че Руската федерация изпреварва Средноевропейския съюз и повечето от страните по критерии като разводи, аборти, HIV-позитивност сред населението. Тоест, всъщност, за съжаление, защото аз нямам никакви, разбира се, лоши чувства към руския народ, към руснаците, руското общество е много болно, по много причини. Затова не са виновни тези поколения, които живеят сега. Случили се големи трагедии в 20 век. И всъщност, някакси тази руска пропаганда и заявка е не до там откровенна. Така, като навлязахме вече в тази тема, господин Стефанов, свързана от една страна с Европа и Съединените щати и от друга с Русия, трябва да кажем няколко думи за ситуацията в Черно море, тъй като чуха се гласове на конференцията в Мюнхен, че е необходимо да се намери начин, въпреки договореностите от Монтреал, въпреки ролята, която Турция има по отношение на тях, да се намери начин за по-осезаемо натовско военно присъствие в Черно море. Как виждате нещата в тая посока? Откакто Руската федерация анексира Крим, тя, доколкото поне е известно, силно въоръжава тази област. Да. И променя баланса в Черноморския регион. Според мен, като човек патриот, принадлежащ на страна член на НАТО, е напълно нормално. Пък и ако ще и неутрален да бяха, не съм по този въпрос, разглеждам като напълно нормално НАТО да се опитва да засили отбранителния си потенциал там. Защото ако Русия инсталира хиляди ракети с неколко хиляден обсек километри, това е плашещо, а пък тези договори, които вие цитирахте, както всички знаем, ограничават присъствието. Предните години си спомняме как се налагаше ротация на кораби, за да може да се поддържа това присъствие. Но за мен взето и сега се поддържа по този начин. Но за мен големия въпрос е реално какво иска Турция да прави в региона. Защото тя е пред големи оръжейни сделки с Руската федерация, които за една натовска страна ми се струват по-скоро скандални. От друга страна обаче Румъния взема сериозни мерки за собствената си сигурност във връзка с това разполагане на въоръжение, за което вие казвате от страна на Руската федерация в Крим. Нека сега да видим рекламите по военния телевизионен канал, след което ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас.
Пресечна точка продължаваме и разговора в студиото с председателя на Младежкия консервативен клуб Боян Стефанов. Сега втората част от тази вечершното ни предаване, господин Стефанов, ще си говорим за Брекзит. Един процес, който сякаш побърква Великобритания, отчасти сякаш побърква все повече и повече и Европа, и по-конкретно Европейския съюз, но въобще възможно ли е в тази фаза, в която се намира процеса, той да бъде описан накратко? Ами, как да кажа? Ще се опитам. Изглежда, че и двете страни всъщност искат хем всичко позитивно да си остане същото. Да. Защото няма какво да говорим, Обединеното кралство е много силно интегрирано с континента. Той има подводни, подземни тунели, железници, Northern Star и всякаква инфраструктура, британски полицаи на Кале, които контролират граничен поток. И въобще да не говорим за търговията и за стопанството. Да, за бизнеса наистина няма въобще какво да говорим. А пък формално да има разделяне. Да. Това е накратко. Тоест, ако може хем да го променим, хем да остане същото. Добре, какви са вариантите пред Тереза Мей в този етап от Брексит? Според мен след това бламиране, което получи, аз не съм видял тя да е получила някаква реална алтернатива от парламента. Защото в крайна сметка, какво казва британски парламент? Британски парламент казва: предният парламент е гласувал, че излизаме от Европейския съюз. Ние не прегласуваме това нещо, т.е. един си в тази линия. Даваме мандат на теб и твоето правителство да преговаряш и да договориш споразумение. Да. Тя изпълнява този мандат, връща се, казва: ето споразумението. Парламентът казва: ние не сме съгласни. Парламентът има право да каже, че не е съгласен, но не е длъжен той да предложи алтернатива. Подава се, има вод на недоверие, парламентът казва: даваме ти доверие. Добре, в тази ситуация, която описвате, в случай, че тя се запази така в следващите седмици, тъй като 29 март, окончателната дата, въобще не е много времето, което остава. Ако тази ситуация се запази в следващите седмици, какво случва? Аз и преди съм си позволявал да прогнозирам, че просто на 29 март няма да има ефективен Брекзит. Така аз си мисля. Защото в крайна сметка хаотично разделяне на двете страни наистина би било заплаха за сигурността. Никой не знае какво ще се случи, какви ще бъдат правата на гражданите на двете страни, на британците в Европа, на гражданите на Европейския съюз в Обединеното кралство и много други такива въпроси. Така че просто според мен няма да има Брекзит и правителството обречено да иска отсрочка, удължаване на срокове за договаряне. Добре, възможно ли е следната хипотеза на господин Стефанов? Ситуацията е такава, каквато е в момента. Настъпва датата 29 март, без да е поискана отсрочка. И от тук нататък вече е въпрос на тълкуване. Това какво би означавало? Би означавало оставане или би означавало no deal Brexit? Брекзит без сделка. Кое от двете? За момента риториката е била Брекзит без сделка. Да. Но аз пак казвам, че не виждам как технически те ще го осъществят. Т.е. в главите дори на хората, които са го казвали. На такива фанатични брекзитари. Да. Как те си представят това хаотично излизане от Евросъюза? Добре, минава тази дата, астрономически настъпва следващия ден и какво е промененото? Това, че примерно ще смъкнат знамената на Евросъюза, те вече ги посмъкнаха общо. Тоест, освен някаква символика. Аз го казвам това с чувство за хумор. Нали? Да. Не виждам какво друго те ще променят. Няма да спрат железниците до Европа. Не знам дали ще променят радикално. Въздухоплавателният транспорт също така. Да, въздухоплавателният също не мисля, че ще могат. Изобщо не мисля, че граничният контрол, кой знае колко ще се промени. И така, не знам какво си представят те. Сега предполагам, следейки информационния поток, сте попаднали на новината, че Найджел Фараш, един от символите на Брексит, създава нова партия, която ще се нарича партия на Брексит. И той заявява, че тя ще има кандидати, обърнете внимание, на изборите за Европейски парламент. Какво е това? Да. Това най-меко мога да го нарека просто опортюнизъм някакъв. Тоест, това според мен е на не особено високо ниво от човешки етична гледна точка, елементарно извличане на дивиденти от този политик, който е някакъв опитен политик, разбира се. Нищо според мен друго не седи за това нещо. Той знае, че Брекзит е някаква кауза за някакви хора, знае, че това задължително ще донесе някакви гласове на една партия и очевидно
презумира, че може би ще има евроизбори. Но аз от тук отново подчертавам именно това, че това е безспорно презумиране за евроизбори, които ще бъдат на 26 май и след като те ще се проведат, това означава, че Великобритания към ония момент все още би трябвало да е в Европейския съюз. Според мен тълкуването ще е такова. Но самия факт, че това намерение се изразява от един от символите на Брексит. Защото на мен тук ми се струва, че е възможно едно доста по-алтернативно твърдение, а именно, че всъщност за Найджел Фараш и неговия екип най-общо да се изразя така, защото е трудно в момента да го разглеждаме като част от предишната му партия или от новата, но каквато и да е формата, всъщност техният интерес не е точно да има Брексит, но благодарение на този тип политическа риторика успяват да акумулират някакъв вод и вероятно се опитват да продължат нещата по този начин. Според същото нещо си мисля и аз. Така или иначе аз много добре си спомням, както вероятно и зрителите, вечерта след като мина референдума, всъщност големите агитатори тип Найджел Фараш или Борис Джонсън в консервативната партия, те бяха доста стреснати и оплашени и даже ако си спомняте, Найджел Фараш пръв тълкуваше каза, че има резултати, че Брекзит всъщност, че каузата Брекзит не е спечелила. Тоест по всичко личеше още от вечерта на референдума, че Фараш всъщност искрено не се е надявал каузата Брекзит да победи на този референдум и беше изненадан, според мен неприятно. Защото всъщност неговата партия, тази, която той създаде и водеше, партията на независимостта, тя беше една изключително силна на евроизбори партия, защото вотът е пропорционален и невероятно слаба на парламентарните избори, поради различния характер на избирателната система. Поради Уестминстърската система, мажоритарния характер на изборите за парламент на Великобритания, където въпреки, че имаше там едни избори, в които резултата беше сравнително приличен, около 13% на ЮКИП, но има до едноцифрено число депутати. До представителство, така осезаемо представителство, което да има някаква роля в парламента на Великобритания, не се стигна. Сега Тереза Мей продължава да се опитва да убеждава британския парламент, че Европейския съюз вероятно ще направи някакви отстъпки. Европейските лидери обаче са съвсем категорични, че повече от това, което е направено в настоящото споразумение, не е възможно. Смятате ли, че това поведение на Мей може да се определи като щурм на отчаянието, господин Стефанов? Ами да, и преди съм коментирал, че просто тази дама, госпожа Мей, е вкарана в един коловоз, който не е изкопан от нея, тя просто е приела ролята да бъде в него. Аз съм убеден, че тя в голяма степен е лоялна и към партията, която е излъчила, и към страната, която представлява. Защото ето, както виждаме пък лидери като Фараш, бих казал и на моменти Борис Джонсън, на моменти много повече са партизанствали, отколкото са калкулирали национални интерес на Обединеното кралство. Но въпреки това съм критичен към госпожа Мей, защото според мен на нея и липсва смелост на британски държавник, който просто трябва да посочи къде британският интерес е. Тъй като всички калкулации на интереса показват, че британски интерес е най-защитен в Европейския съюз, а не с споразумение, каквото по-добре те не могат да постигнат, или с хаотичен Брекзит, където не се знае каква катастрофа може да последва за всички и безотговорно решение. При тази ситуация оставката на Тереза Мей вече можем ли да я разглеждаме като на дневен ред да е? Ами нека изчакаме 29 марта и какво тя ще поиска и дали парламентът ще й го даде, защото ето тя неотдавна в крайна сметка преживя вод на недоверие, но според мен ако оставката й отново бъде на дневен ред, то това може да означава нови парламентарни избори. Което от друга страна може би не е най-страшното, защото парламентите все повече ще се отдалечават от онзи парламент, който е приел Брекзита и според мен легитимността на онзи референдум и на това решение все повече ще избледнява. Благодаря ви, господин Стефанов, за това участие в студиото на Военния телевизионен канал. Тази вечер благодаря за поканата. Ще изчакаме датата 29 март и ще ви поканим отново, за да продължим разсъжденията, с които завършваме тази вечер. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.